Здравейте, бараби! Вие сте с Над или Ретрогръл 1974. Това е първия ми епизод, затова моля ви да ми простите вълнението, което изпитвам. Пътешествието беше доста дълго и трудно до това, което се случва в момента. Но се надявам съвсем искрено да ме подкрепите в моето ново начинание и ново поприще. И така, ние сме с вас поради една моя отколешна идея, нарича се Носталгия в турбичка, която ще се опитам сама да презентирам и промотирам и да ви направя много интересно това, което на мен самата ми е супер интересно. Свързано е с факта, че искам да правя неща, които ще ви носят носталгия в добрия смисъл на думата, не по нещо, което е отдавна минало и знаете, че никога няма да се върне, а по нещо, което ще свързва по един уникален начин миналото с настоящето и евентуално бъдещето. За бъдещето ще поговорим малко по-късно. И така, мили мои, аз създадох една страница, намира се във Facebook, казва се Носталгия в турбичка. Това е канала на Ретрогръл 1974, годината, в която аз съм се родила, в който аз говоря и промотирам тези прословути турбички, които правя от материали на стари списания, стари модни списания, които са чисто нови, апликирани от мен и декорирани от мен. Заедно с турбичките разказвам и истории, свързани с периода, за който става дума в самото промотиране на турбичките, именно 70-те, 60-те, 50-те, 90-те, ако щете, поколението Gen X, Gen Z и дори, ако искате, и милениумите малко ще засегна, но ще се постарая да вляза в тяхната кожа, защото не съм много запозната с техния начин на носталгиране на миналото, защото все още за мен са твърде млади. И така, турбичката, освен да ви носи така една приятна емоция, има и чисто практичен ефект. Ето я в чистия и вид, преди аз да я украся. Ленена турбичка, числен, абсолютно стандартна като вид, много здрава, между другото, от добри и качествени материали, в която съвсем спокойно може да съберете кутията за обяд, тръгвайки към офиса или към място, в което работите. В кутията за обяд може да сложите каквото искате, здравословно или не здравословно, в зависимост от това какво обичате. Кутията с кафе или чай, каквото